Танк отиви камерата на народа. Thank you.
Марсио. Душман, капен автоге. Въздео телефони е магия. Вито, капен автоге. Ту си ян ми душа. Как съм аз? Питай ме, ще ти кажа. Знаеш телефона, ако искаш ми звъни, ще ти разкажа. Ту си ян ми душа. Когато ме мачкаше колко боли, защо не помислих преди да съсипе живота ни?
казала каква е причината да си отидеш от мен. Да беше изчакала да поговорим, можехме да се разберем. Да беше ми дала възможност да кажа, може ли да обясня. Да беше ми казала дума, може за теб да обърна света. Загубих много години да чакам да се промениш. Вече не вярвам на тези думи, чувала съм ги преди. Защо не попита, когато ме мачкаше, колко боли? Защо не помисли преди да съсипе живота ни?
scenă. Ioши на парадисе бета, пуховета да продолжа. Ioши на парадисе бета, Ioши на парадисе бета, Ioши на парадисе бета, пуховета да продолжа. Представени от тебе, от оркестър Бобка. Ай! Thank you.
Ovoj Čuvesko. Thank you.
Друга пара от нашим клетва. Я
Thank you.
Să vă mulțumim!
чувствуй, дето, и още една чувствуй, дето. И още една пара от Тупака. И още една пара от Павелу. И още една от Павелу Тарика. И от друга пара от Павел Зен. И още една от Дядото Ангел. И още една от Пума. Упари от Пума. Yeah.
Pancho. Thank you.
Продолжала.
Oh,
Ajungem în dreapta, Rodo! Oh,
Ivi Stisku, Ivi Stisku, horo, i još jedan horo, jake.
Alo, în răbăcită, zic-mi-mă!
Шорото да продължава. Продолжаем. Друга пара, запрыгаем.
Давай, доши! Вие сте 100 човека, цял проби, хора си плащат. Може,
Praща булка, Мария. Аз пет не ли съм? Ами тук не мога да минем. Едно орло 3.50 вечора. Леко съм търва. Ей, много бързо ги пуснете да влизат, ба! Я да се карам, бързо. Че топи си дено, давай на някъде и тя ще си казва. Давай, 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 давай,
Ce-o? De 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 ce-o?
Вас? Ой! Коля! Дай след тях ще карам. Ха-ха-ха!